Един въпрос сега. Възможно ли е да влезеш в мина под земята, без да си миньор? Отговорът е да, ако посетиш единствения подземен минен музей на Балканския полуостров. На 50 метра под земята ни отвежда Живко Константинов. В центъра на Перник, градът на черното злато, се крие подземен музей. Първата копка на първия български рудник, в който сега се помещава музеят, е направена преди 124 години. Той е действащ до 60-те години на миналия век, когато залежите му са изчерпани. Галериите на старата мина са дълги 630 метра. Намирам се на 50 метра под земята. Годината е 1896. За извоза на въглища е използвана животинската тяга. Тук са работили 350 коня, като 250 от тях никога не са излизали над земята. И още факти за минното дело у нас, които не всеки знае. В подземните галерии се образува един доста опасен газ, който миньорите наричат гризо. Този газ е много силно запалим, т.е. при най-малката искра би могъл да предизвика взрив и много сериозни проблеми. В същото време проблемът е, че този газ няма нито цвят, нито мирис. В онези времена липсата на измервателна техника се компенсирала с канарчета. Внасят клетката с канарчето и просто следят поведението на канарчето. И ако има такъв газ, канарчето започва да нервничи, да се плъска в пръчките на клетката. Тук можем да видим и полигоновият крепеж. Първите скици, първите чертежи на подобен крепеж се намират още в скиците на Леонардо да Винчи. Откриваме и така наречения забой. Тук едно време миньорите са добивали кафяви въглища. Мястото е автентично, то е запазено от създаването на мината галерия. Запазени са и голяма част от локомотивите, вагонетките и други безценни машини. Годината е 1936, въвеждат се проходческите комбайни. А на същия принцип, макар и доста по-съвършенствени и по-големи, днес работят фрезите, които правят тунелите за метрото. В музея се провеждат модни ревюта, сватби, театрални постановки. А тръпката да бъдеш в тунели под земята е страхотна. Усетете я и вие. За новините на Нова от Перник, Живко Константинов.